Здравейте на YouTube и Web7. Аз съм Гашо Геймър и сега снимаме нов епизод. Това е втория епизод от поредицата ми. Както видите, се намираме в пак абсолютно нов свят. Съм си направил, за да ви е по-лесно. Защото ни трябват различни неща. Разбирате. Включил съм се на невидим. Така. Сега малко ще копаем, за да видите колко надолу можем да копаем пък на свят по подразбиране. Защото аз онзи ден в предишния ви епизод използвах свят по подразбиране е супер плосък. И започваме, копаем. Ето отново. И продължаваме много надолу. Ето, открихме желязо. Разбира се, на мен не ми трябва, защото съм на креатив. Но вие, ако сте на survival, моля, използвайте обикновена кирка. И го изкопайте, използвайте го, защото той ще ви трябва. Ето, отново стигнах до краят на... Това е краят. Но разбира се, аз тази дупка няма да оставя така. Аз паднах. Нищо. Мряхме. Няма проблем. Така. Сега ще отидем. Ще отидем в друг свят. Както се казва Ада. Знаете. Мисля, че повечето хора са ходили. Сега ще покажа как се прави портал към Ада. Трябва ви обсидант. Така. Той се добива много лесно. Копаете ето така. И като искате да направите едно, само слагате хоп. Обсидан или каквото и да е тук, но не дърво никога. Тук слагате лава, тук вода и след това взимате водата и то се е получило обсидант. Разбира се, мисля, че го знаете. Така, портал към Ада може да се направи по доста начин. Някои го правят така. След това използват една запалка. Имате запалка. Мисля, че в предишния епизод ние напред ще показваме как се прави запалка, но мисля, че съм показвал. Ако не съм, ще ви покажем след това. Ето портал към Ада и отиваме в него. Но портал към Ада също така го правят и по този начин, с ъгли. Но те не са много от значение, тези ъгли, но ще ви е по-лесно с ъглите. Например и така да се сложите, а може да го направите на по-високо. Да отиваме в Ада. Сега ще се озовем в Ада, където може да поубиваме малко. Ще видите някои страни, а може и да сте ги забелязвали.
Ще видите доста страховити неща, но има едни неща, които ги запалите, наричат се камък котада, се нарича. Нещо ново. Ето. Ето тези никога не спират да горят. Запалите ли ги, не спират да горят. Но може да ги угасите. Вие си решавате. Ето тук има много лава. Ето го и порталът ни. Тук може да откриете и доста странни неща. Защото тук е ада. Ето там има пазач. Не бива да ни вижда, защото може да ни последва в истинския свят. Не трябва да се набива на очи. Но можем да си вземем ето такива. Взимат се сам с метална и по-хубави нагоре кирки, но никога не с камена. Ето тези мисля, че и те май не спираха да горят. Не, тези спират. Тези са някога ще спрат, така че по-добре не си вземете от тях, защото са ви потребни. Само си използвате инвентара за нищо. Но не се разхождайте много, защото може да се загубите в това място. То е огромно. Никога не свършва. Ето тук пазачи. Има много. Много пазачи има тук. Трябва да внимаваме, че да се не загубим. Така. Сега... Я по-добре да се прибираме, че тия ни пикнаха. Да не са излезли в нашия си свят. Не са дошли. Не трябва много да оставяме света ни отворен, защото минават лоши неща през него. Така. Сега ще отидем в пак друг свят, но той е по-безопасен. Не е толкова опасен, колкото този колкото ходихме. Така може да го направите на суши, но аз предпочитам във водата. Ще ни трябва ей такова и къде беше? И око от края. Значи не перо от края, а око от края. Доста различно. Хоп. Слагаме едно. Тук 3.
тук 3, тук 3 и тук са 3. Това го махам. Така, сега взимаме едно око от края и го поставяме по един специфичен начин, да е на една страна. И трите трябва да са на една и съща страна. О, вътре сме. Ето ни. Видохме. Ето там има ендермани. Ужас. Смази ендермани. Ето го змеят. Това е змеят от края. Най-лесно той се убива с легла. На мен ми е по-лесно с диамантен меч. Убива се доста време. Трябва, за да го убиете. Трябва да сте постоянно до него, за да го убиете. Ние малко ендермани ще го поубиваме, защото сега змей няма да убиваме. Някой друг път в сервер, може би. Така. Ето ендерман. Не знам защо не иска да нападне. Може би защото ми е слаба трудността. Ще направя трудно да бъде. Хоп. Така ми ще е трудно. Ето. Убихме го. Ето този. Не ме нападат, защото съм на креатив. Ако съм на survival, ще ме атакуват. Ето, вижте. Те дават ендерманите, като ги убиете. Ето какво дава. Перла в края. Ето така. Нека направим портала отново. До сега не съм го правил по този начин. Опа, някой пуска пчелга, май. О, не. Змея ни унищожи всичко. Змея ни унищожи всичко. Няма нищо. Ще направим нов. Бързам този път змеят да не го прецака и него. Той много унищожава. Стройте такова от вас. Много ще унищожава. И ако сложите селяни, пак ще унищожава. О, не. Пак унищожи. Натрапници сме. Затова. Ето, видите ли какво даде? Майнкрафт. И ще започнем така. Добре, до следващия път. Довиждане.